стартират демо-уроци по програмиране за деца този петък във Враца. Събитието, организирано от Mindhub Враца, ще продължи до неделя. В петък програмирането започва от 18 часа в парка зад паметника на Христо Ботев. Събота ще продължим с програмиране пред ДНА, на различна локация отново на открито, за да може децата да усетят пък едно друго място. Всяко занятие ще бъде тематично, различно и ще бъде яко интересно, като ще дадем възможност по този начин да така се запознаят с нашите роботи, както видяхте двата даша, ето тук е отпред, дотовете. Децата ще имат шанса да надникнат зад вратите на програмирането. Ще разберат как се пише код по простен начин, чрез блокчета, подредени като инструкции. Друг акцент от заложените занимания е, че менторите заедно с децата ще влязат в ролята на роботи, за да преминат през различни предизвикателства. Децата са в малки групи. Това е предпочитания начин на работа. Избираме си от 5 до 6 деца в група, за да може всички да се докоснат до роботчетата и да научат колкото възможно повече. Заниманията са предназначени за деца на възраст от 6 до 11 години, а методите, по които се обучават, са нестандартни и ефективни. Метод на обучение ще бъде игров подход, като чрез него децата ще учат чрез преживяване. В неделя заниманията ще бъдат закрити с демо-урок от 11 часа в сградата на Mindhub Враца.